Денят на народните будители 1 ноември е празник, посветен на българските просветители, книжовници, революционери и всички видни личности, допринесли за съхраняването на българския дух, култура и образование. В Дунавци спазиха традицията и за поредна година отбелязаха подобаващо Деня на народните будители. На 1 ноември се отбелязва Денят на народните будители. Празникът е посветен на делото на книжовниците, просветителите, борците за национално освобождение и всички тези, които са съхранили през вековете духовните ценности на нацията. Всяка нация, голяма или малка, преживява мигове на небивал възход. Изключение не прави и България. Миналото изобилства от цяла пледея духовници, неуморни книжовници, общественици и борци за свобода. Историята е съхранила имената на всички тях, живели, работели и завършили земния си път не за лични материални блага, а в името на своята родина. В освободената от османско владическо България, възрожденските идеали постепенно биват загърбени от проблемите на делника. Част от българската интелигенция съзира опасност от разпад на националната ни ценностна система и обръща поглед към най-светлите имена на българското духовно минало. Началото на честването на Деня на народните будители е поставено през 1922 година по инициатива на министъра на народното просвещение Стоян Омърчевски, който предлага празника да се отбелязва на 1 ноември, припомни кметът на Дунавци. Не на последно място и не на края остават будителите, една дама, която е оставила трайни следи след нейната смърт. Това е Цветана Еремиева, която е родена на 19 март 1923 година в село Лакатник, Софийска област. Но през 34-та година семейството й се преселва в Дунавци. В Видбо, днешно Дунавци, където тя завършва основното си образование. Средното си образование завършва в Виинската гимназия през 1941 година, а висше в педагогически институт в град Враца през 1945 година с профил по български език, немски език и музика. До 1948 година е учител във второ основно училище в Гурково, днес Дунавци, а от 48 до 66 е учител и директор на първо основно училище Христо Ботев в Дунавци от 1966 година до пенсионирането си през 1978 година е учител в основно училище Паисий Хилендарски, Видин. Цветана Еремиева е активен читалищен деец и ръководител на самодейни, певчески и театрални колективи. Създаденият от нея четиригласен смесен хор от девойки, младежи и учители достига понякога до над 100 хористи. Мили деца, това нека да остане във вас, във вашите спомени, във вашите идни дни в бъдеще. Вие трябва да знаете кои са будителите, че учителите и тези, които са близо до вас, Те са будителите за вас. Те ви посочват правилния път и така вие трябва да следвате техния път, техната насока на пътя и съответно на вашите родители. На 1 ноември се отдава почит на личности като Паисий Хилендарски, Васил Левски, Христо Ботев, Георги Раковски, Любен Каравелов и много други, които са оставили трайни следи в българската история и култура. Празникът напомня за силата на знанието, културата и идеалите, които българските будители са успели да предадат на бъдещите поколения. С богата програма по повод предстоящия празник се представиха мълчуганите от детска градина Мир, както и ученици от основно училище Христо Ботев и професионалната гимназия по селско стопанство. О, будители народни, цял низ светли имена, чисти, сияни, благородни, вие сте нашите знамена, нам за вечни времена. Чести, чести, красиво. Вам, будители народи, вас на памет так хрувава към дела са светли дни. Коли сме си столя, съм на боли сред славянски лоб.
Кирил и Методий, това на плана света на Ласков, списана към нов живот. Как е звучна и красива българската реч, като билка ме опива, води ме далеч. В нея миналата слава песенно звъни и с надежда озарява бъдните ни дни. Живот подари собички повете, ние сме го създали за нас тези повете. Стари дури знамено перо, не си надарил и за добро. Молите ни велики с плани имена, ние винаги ще помним добрите. В деня на народните будители почитаме делото на всички просветители, възрожденци и борци за духовна независимост на България. Нашият народ е страдал много. На три пъти българското царство е пропадало. Около 5 века българите са търпели игото на османските турци. Не е било лесно да се бранят от гърците, които искали да погърчат народа. Понякога на народа до толкова му дотягало, че скланял глава и търпяло чужите господари. Но през всички времена и през най-тежките имало будни българи, които стояли като стража на поста, за да напомнят на измъчения народ, че не бива да забравят своят език, своите песни и своите традиции.